включиха българските дружества в Измаил и ръководителите на селата Кубей и Българийка. 2 дни децата разглеждаха Одеса под ръководството на заместник-председателя на Одеското българско дружество Геннадий Коев. По Бесарабия ги съпровожда Ганна Пенева. И ето малоперещепенските ученици и 2 преподаватели са в Задунаевка. Иван Николаевич ги посреща развълнуван и ги повежда към школата по изобразително изкуство. 30 деца от Задунаевка и Главани под ръководството на Иван Ненов се учат на изкуството да рисуват. Децата са участвали в изложби в 40 държави. Успехите са невероятни. Награди, грамоти и дипломи. Я горжусь тем, что мои ученики догнали меня, перегнали. 40 человек у меня стали художниками, учителями, архитекторами, дизайнерами. 2 девочки во Франции, дизайнеры по моде. Многие мои друзья уехали в Америку, в Германию жить. А видите, я в селе. Вот такой же, как вы. Работаю и в поле, и огород. Вы будете у меня дома, увидите. Иван Николаевич е художник и има лично много грамоти както за работата с децата, така за участие в обществения живот на селото и дейността на асоциацията, за което е награден още с номинацията на асоциацията Човек на годината 2007. Децата живеят на село, наследяват традициите на родителите, трудят се на земята, заедно с възрастните, живеят в по-друг свят, отколкото в града. Отразявайки своя мир в картини, те стават интересни за другите народи. Талантът на децата се изразява още в исторически и философски сюжети. Вот это вот витраж. Витраж – это картон, мы его расчерчиваем, потом вот это вот все вырезается и с обратной стороны клеится. Вот эта вот работа полгода делается, очень долго. Вам не скучно? Не. Най-забележителното в Дунаевка е, че големият български поет Христо Ботев е живял тук, учителствал и оставил най-добра памет за себе си. Затова първия обект на екскурзията беше музея на Христо Ботев, открит наскоро. Тук е поместен и исторически и битов материал за селото. За всичко това разказва директорът на музея. След музея се посети светото място за задунаевци и за всеки българин, който дойде тук. Малоперещепенци знаят също за Христо Ботев. С преклонение положиха зелени клонки пред паметника. Горещината е изгорила всичко в селото. В училището учениците държаха изпити. Тези, които срещнахме в коридорите, бяха издържали, затова са така весели и шумни. Директорката Мария Тодорова среща децата, въвежда ги в кабинета по български, който е цял музей за Ботев. Тук Мария Георгиевна разказа много подробности за Ботев. Малоперещепенци видяха Врачанския Балкан, където е загинал Ботев, кораба Радецки, с който е пътувал до България и много други неща. Време е за обяд. В дома на Иван Николаевич гостите се посрещат от съпругата на Ненов Валентина.